пасва за Крум Стоянов и Стив Фуртадо по фланговете. Центриране в наказателното поле за Славия. Удар с глава. Разбъркване и резултата е открит. В тази 18-та минута на двубоя Беро излиза напред в резултата. С една от не до там опасните ситуации пред вратата на Антони Стеряк. Гледаме отново Георги Ангелов игра първо с топката. В последствие тя бе избита от Стерякис. Христо Попадин също не можа да реагира по най-добрия начин там. Неразбирателство между левия краен бранител и стража на белите и Алиум фал. Нямаше никакви проблеми от подобна дистанция да открие резултата, след като вече на два пъти бе пропуснал. Абсолютно задължен бе централният нападател на Беро е да се разпише. От своя страна разтегля към Стив Фуртадо. Виждате колко пространство има Фуртадо тук да играе с топката, преди да бъде пресрещнат от Радослав Кирилов. Продължава Фуртадо. Подаване по земя и това е автогол. 2-0 за Берое в тази 51-ва минута на двубоя. Христо Попадин, струва ми се, е грешника, който изпрати топката в собствената си врата. И по този начин преднината на Берое вече от две попадения. Споменах ви, изключително много пространство бе оставено тук на Стив Фуртадо. Преди някой от играчите в бяло да го пресрещне, не успя да се намеси до край категорично. Радослав Кирилов бе преодолян от Фуртадо. А острото подаване е успоредно на гол линията по земя.